Определено зимата не е най-подходящия момент за преминаване през дървото. Здравейте, бандюги! Ние сме Вал и Марти и сме тръгнали на разходка до дървото на река Ерма в град Трън. Забавлявайте се с нас! Намерихме стъпки. Вероятно са на глигани. Може да оставите в коментарите дали според вас са глигани или следи от някакво друго животно. Те продължават към разровено в снега пространство. Много интересно. Вече сме в ждрелото на река Ерма. Около 13 км е екопътеката на Ерма. Така че може да си отделите няколко часа, може би. Няколко часа. Дължината на ждрелото е около 100 метра. Отвесните скали, които са от едната и от другата част, вие ще видите след малко, са високи между 150 и 200 метра. А частта, която е най-тясна в ждрелото, е 5 метра. Да, само 5 метра. Да. И днес няма да обходим целия маршрут, който е много интересен. Минава се през едно мостче, минаващо над самата река, минава се през един тунел. По целия път има изградени множество беседки и места за пикник. Може би на средната част на пътеката се стига до един рибарник, където има много вкусна рибка, и тръгва пътеката наобратно. Има още много чудни и интересни места, но може би ще ги обходим, когато не е зима, а да кажем пролет или лято. Определено зимата не е най-подходящия момент за преминаване през дървото. Но там е ждрелото на река Ерма. И вижте какво намерихме. Параклисче на Света Петка. Ние имаме видео за скалния манастир Света Петка в Трън. Гледайте го. Това е лявата пътека и може да видите мостчето, което преминава през ждрелото на реката и се изкачва по десния бряг. Най-тясният участък между двете скали е само 5 метра. Скалите на ждрелото са катерачен обект. По тях живеят множество скални обитатели и птици. А в периода от май до юни катеренето по левия склон е забранено заради размножаването на птиците. На върха на левия склон се намира местността Църквището. Голяма площадка с 360 градусова гледка към ждрелото. Според вас това пещера ли е или тунел? Напишете долу в коментарите. И сега ние тръгваме да проверим. Вижда се, леден лисъл, че просмуква през скалите. Дали може да прилепи?
Това е изкуствено прокопан тунел към близкото село, водещ Лойко пътеката и рибарника. Искам нищо не се вижда. Да. Една прекрасна гледка от другата страна на ждрелото. Днес приключва нашата разходка в ждрелото на река Ерма. Ако сте ни харесали, споделяйте ни в медиите. Един палец нагоре или надолу. И до скоро!